Николета и Ванко. Lecco baby, lecco. R&B Records, R&B Records. Vanco e no baby, Vanco e no baby, Vanco e no baby. Отвътре baby, отвътре baby. Кушната в тебе да заспя. Да си моето момиче. Обичам. Ванко едно беби, Ванко едно беби. Искам винаги да е така. Помням си, когато те видях за първи път. За секунда спря да се върти светът. Тогава аз усетих топлината. В сърцето пулсираше ми главата. Помня си ядеше ванилов сладолет. А аз паркирах Мерцедеса точно пред теб. Видях ти хареса моя външен вид. Господи, толкова ти бях на вид. А ти просто изгледаше перфектно. Беше се облякла доста ефектно. Усетих, че и ти също ме наблюдаваш. Дойде автобуса, трябваше да заминаваш. Тогава се качих от другата врата. Не спирах да гледам най-красивата жена. Ако аз бях огъня, ти беше водата. Ако ти беше слънцето, аз бях луната. Ma che cazzo, Valerie? Come stai con te? Ma che cazzo vuoi da me? Io so cosa faccio. Ma vai via! Ma vaffanculo. Ma vaffanculo tu! Stai zitto, testa di cazzo. Stai zitto tu! Vaffanculo. От първото докосване разбрах, че си различен. От първата целувка осъзнах, че те обичам. Не искам просто някой, Не, бейби. с когото да живея, а някой без когото да не мога да живея. Обичам кушната в тебе да заспя. Обичам, искам винаги да е така. Разказвам сега една обикновена история. За мъжа и жената, това е моята теория. За втори път те видях в клуба. Исках да си майка на моите деца. Отново беше облечена доста стилно. Усетих някакво чувство доста силно. В ритъм добре танцуваше ти. Видях твоите ясни погледи. Приближих се, на теб се любувах. Не усетих изведнъж как до тебе аз танцувах. После ти поръчах мартини с черешка. Приказахме си, после в някоя друга смешка. Не усетих как ти стана моята жена, моята любов, моята мечта. Благодаря ти за моите деца, за всичко, което правиш ти сега. Чувствам се идеално зле. Това, което се случва зад мене, е грехът в чистия му вид. Ние загубихме тази война. Това е вагинален Армагедон. Докато вие ги гледате как те карат яхти, спят с най-хубавите жени, имат най-хубавите коли. Знаете ли какво правят те? Те всъщност карат яхти, имат най-хубавите жени и карат най-хубавите автомобили. Кушната в тебе да заспя. Обичам, искам винаги да е така. Боже мой, защо трябва той винаги да е смешен?